Писна ли ти да пускаш изследвания, а никой да не ти обяснява нищо? Ето как сама да ги разчетеш. Част 2. Чернодробни ензими. АСАД и АЛАТ са основните чернодробни ензими, които показват дали черният ти дроб функционира нормално. Референтните стойности обикновено са до 40, но оптималните стойности за здрав човек са под 25. Ако резултатите ти са в горната граница, това е ранно предупреждение за чернодробно омазняване, инсулинова резистентност или натоварване от прием на лекарства. Ако АЛАТ е по-висок от АСАД, най-често става дума за омазнен черен дроб, но ако АСАД е по-висок от АЛАТ, има вероятност за по-сериозно чернодробно възпаление или дори фиброза, особено ако глутамилтрансферазата също е завишен. Тези показатели могат да са завишени дори и при хора, които не пият алкохол, защото са с наднормено тегло и нередовно хранене. Ако искаш моето безплатно ръководство как да разчиташ сама АСАД, АЛАТ и другите важни чернодробни показатели, напиши искам в коментарите и ще ти го изпратя.